За да стигне до влезлия като резерва Браими. Още веднъж по-добра намеса е взел Преслав Петров в Дубай. Свои съотборници в по-предни позиции. Подаване за Ахмедов. Ахмедов намеса на Хорхе Браун. Пита да подаде към Парашкевов. Той обаче загуби владението. Преслав Петров. Центрира на Петров към Атанас Илиев. Не успя да засече той, след което се...
започва Благой Макинджиев, съответно хората в защита пред него. Мирослав Енчев, Пламен Димов, Илиас Хасани и Юго Кононго. Съответно опорните полузащитници, тази двойка. Ето това е първото попадение в матча. Докато ви казвах... Иса достигна до топката и сменил Иса. И я праща на левия фланг за Преслав Петров. Той е хубав пас за Борислав Балчински. Балчински! Спасяване на Хорхе Брон. Васил Шопов минира с Петров. Центъра на Петров. Удар с глава на Иски. Подаване в ляво за Преслав Петров. Подаване на гол. И ета Атанас Илиев 2-0 за Монтана. Тук някъде. Преслав Петров.